Okay. Okay, fantastic. All right, well, welcome everybody to the second training in Bulgaria. The European Disability Forum is supporting the Bulgarian team under the Ascend project, which is funded by the City Foundation. And this morning we have Alvaro. Can you stop for a little so that I can translate it? Okay. Okay. Добре дошли на всички на обучението, организирано по проект Възход от българския екип към техния форум. Okay. Thanks. Thank you, Helena. This morning we have Alvaro, and Alvaro is going to be walking us through how to do advocacy at the EU, how we're going to be working at the EU as national organizations of persons with disabilities. Първата презентация ще бъде на Алваро, който ще ни запознае с добрите практики и как да се координират действията, националните организации да си организират действията на национално ниво и на международно ниво. Okay. Okay, and he's going to be teaching us about what the EU can do for us and what we can do to make change in the EU. So I hand over to you, Alvaro. Thank you very much for making time for us today. Алваро ще ни запознае с това какво можем да направим и как да постигнем промяна. Thank you so much, Filipa. And it's very good to see all of you, some familiar faces as well. And благодаря на Филипа и се радва да ви види всички все познати лица. Okay, so let's start. And as Filipa said, we're going to first of all give an overview to how does the European Union work, and from the very basis to get a good start. Да започваме. Първо ще направим преглед как работи Европейския съюз. Feel free to stop me at any time if you have any question or any comment. Ако имате някакви въпроси, можем да спираме по всяко време или ако имате някакви коментари, забележки. Okay, so let's jump to the first slide. Okay, perfect. I'm sure most of you know about the European Union institutions and how they work, but I think it's important. Знаете как работи Европейския съюз? Yeah, but I think it's important just to remember some concepts, because for our work, we need to take into account the competences on the EU and institutions. Но да направим малък преглед, трябва да се знаят институциите и компетенциите на всяка институция. So first of all, how does the European Union divide its law? The legislation. Как Европейския съюз разделя своето основно право? Yes, as any country, the European Union has a constitutional, we can call a part of the law, which is the basis of the law, and then law that derivates from this one. В Европейския съюз има във всяка страна основателно право, което да се хармонизира с националното право и трябва да се знае как работи тази схема. We call this the primary law and the secondary law. Това го наричаме основно право или първично право и вторично право. Първичното право на Европейския съюз и вторичното внедрено в националното законодателство. The primary law is like a national constitution. That means that if we have any doubt about whether something can be work in the European Union or not, we go to the treaties that you can see in the screen. Основното право е като конституционно право, което ние не го подлагаме на съмнение дали трябва
как работи и как действа. Така, okay. This primary law is composed by the Treaty of the European Union, which is like the Constitution. Actually, it's divided into two treaties, you can see it there, and then the accession treaties of each country and the national constitutions. Основното право или конституционното е разделено на две подгрупи. Едното е спогодби между държавите членки и другото е как тези спогодби се прилагат в националното право. The Treaty of the European Union, which is now called the Treaty of Lisbon, because it was signed there, is what explains the institutions, what composes the European Union, and the very basis of the work of the EU. Основният договор на Европейския съюз е Лисабонския договор, така се нарича, защото е подписан там. И okay. And the Treaty of Functioning of the European Union is a little longer and correlates each one of the subjects of the composing of the structure of the European Union and how it works. И другите договори на Европейския съюз, които споразумения, които обясняват функциите на институциите и в тях се разбира коя как работи. Then we have the secondary law. That means all the legislation that is developed at the European Union level. И вторичното законодателство или вторичното право са допълнителните закони, които са разработени на нивото на Европейския съюз. We're going to focus on this today because that is what affects us and where we can actually work better to improve the relation for our interests. Днеска ще се съсредоточим и ще фокусираме върху тях, защото те обясняват нашата работа и как ние можем да се от тях. And then we have the case law of the Court of Justice of the European Union, which is the jurisprudence of the court. И накрая съдебната или юриспруденцията на Европейския съюз. I will speak briefly later about the Court of Justice. За този съд на справедливостта, той ще говори малко по-късно, накратко после. So we don't want to enter now into the history of the European Union or why is it like this. Yeah. Sorry, can you repeat? Sure. We don't want to enter now to check the history of the European Union because it's too theoretical and it's not needed. But there's one important thing. Сега няма да влизаме в историята на Европейския съюз, защото това е теоретично и не е целта на събирането. The thing is that these treaties that you can see on the screen, the Treaty of the European Union and the Treaty on the Function of the European Union, explain what the European Union can do or what member states can do. Трябва да разберем днеска какво може да направи Европейския съюз и какво страните членки могат също да направят. So next slide, please. Yes, here you can see this is very important for us because that means that if we have a problem that we find at national level, European level, we first need to check this. If the EU can work better for you or if the national country, the one that can do that. Това е изключително важно за нас, защото можем да разберем на национално ниво какви компетенции има и трябва да има и какво можем да направим. And why is it like this? Well, because countries decide that some subjects can be better improved if they work together, but some others are better if they still carry with those tasks. Някои държави може да решат и да дадат предложение
може да се направи по-добре и да работим заедно и да го внедрим това подобрение. Други приемат това, което е... And we call the Okay. okay, we call the competences exclusive of the European Union. We call them exclusive of the member states or coordinating competences. And then we have shared competences. Тези компетенции ги наричаме изключителни и споделени между отделните държави членки. For example, we can see in the screen how on the left-hand side, we have the exclusive competences of the European Union. Например, върху изключителните компетенции на Европейския съюз върху митническия съюз и върху митниците. Then let's think about the customs union. We have a common market, then countries need to have common customs for all the EU. They cannot decide on their own. Имаме общ пазар за Европейския съюз и държавите не могат да решават сами за себе си. Изключителна компетентност на съюза. Other are very basic, like competition that is controlled at European level. One country cannot decide on whether their companies are following correctly the law. This is at European level because it's a common market. И от Европейския общия пазар, следващото е конкуренцията. Значи Европейския съюз на ниво Европейски съюз решава как да работят фирмите и дружествата и не може всяка държава да взима сама решение за конкуренцията на своите фирми. But other things are controlled at national level, and the European Union can only help, but not regulate, such as culture, sport, or tourism, for example. Но от друга страна има елементи, в които Европейския съюз може само да дава предложение и да наблюдава, всяка държава да си определя сама за себе си. And this is very important for us because, for example, education or employment are national competences. That means that we... Това е много важно за нас, защото, примерно, образованието или заетостта се определят на национално ниво. That means that... Само да ги наблюдаваме. That doesn't mean that the European Union cannot do anything. And it doesn't mean that the member states don't have to follow any rule, because they do have to follow the basic rules of the European Union, for example, in education. Европейския съюз обаче има правила и държавата в сферата на образованието, например, може да си следи, да си образува свои собствени правила, но трябва да ги съобрази и с тези на Европейския съюз. And that means, for example, that a member state cannot make it forbid education to one part of the population. They cannot do that, even if it's a national competence. Това означава, че на национално ниво не може да се правят големи различия в сравнение с тия правила, които са наложени от Европейския съюз. And also, the European Union, through the European funding, can try to modify the way countries work on these particular exclusive competences. Освен това, Европейския съюз, чрез своето финансиране, може да видоизменя правилата в, примерно, тази много важна сфера, образованието, за компетенциите на национално ниво да бъдат променени. To put an example, if one country doesn't do any kind of training for persons with disabilities, vocational training, the European Union can put a lot of money, so they have to develop programs on this. Ако една държава реши да образува
някакво обучение. Европейския съюз влага пари, финансира я. Тогава групата в това обучение е задължена да развие проекти по съответната тема. And then we have shared competences. That means that on some points are member states, and in other points is the European Union the one that regulates. И по такъв начин се получават споделени компетенции. Това означава, че до една фаза са на национално ниво, но се споделят и с другите държави членски от Съюза. And that affects us, the disability movement, a lot, because social affairs are in this block. И това ни се отразява на нас много и ни въздейства, защото по този начин и ние самите можем да развиваме своите компетенции. Another example here, accessibility. Accessibility, we work it in the shared competences. Да, примерно, достъпността. Ние развиваме тази компетенция достъпност като споделена, вземайки идеи от много организации. So, for example, if we want to improve accessibility of transport, as we do, some parts of the transport, like trains around Europe, is European Union, the one regulating, but local transport is the member state. Примерно, ако искаме да подобрим достъпността в транспорта, всяка държава си определя своите начини за достъпност, но ние обобщаваме и налагаме някакво общо правило за държавите от Съюза. Next slide, please. Okay, so how does the European Union regulate? This is very basic. These are the ways the European Union can impact our lives. Как Европейския съюз регулира своята дейност. Това са инструментите, чрез които той може да ни въздейства на нас. The main one is direct law that applies from the moment it's approved. That is a regulation. Първо, регламентите. Те стават закон от момент, в който бъдат одобрени. A regulation explains all the details because it is applied from the same moment it is approved. Регламентите обясняват всички подробности, защото те влизат в сила от момента, в който са гласувани. A directive, on the other way, is indirect. That means that the European Union sets out a goal, an objective, and the countries have to regulate on their own. Директивите са индиректни. Те дават насоки как страните членки да си хармонизират законодателството, но всяка държава членка може да се развива собствени закони. That process of approving with national law a directive, a European directive, is called transposition. Дали ще одобри националното законодателство или не, чрез в зависимост от тези директиви, се нарича транспониране. Transposition. So a decision is a particular legislation that applies exclusively to some actors or one actor. Решенията са конкретни решения, които се прилагат или за един участник в някаква дейност, или за друг, просто те са конкретно насочени. For example, it can be for only one country or one company. Решението може да бъде само за една държава. And then we have recommendations and opinions, which are not binding. Следват препоръките и мненията, които не са обвързващи. These instruments, what they do is that allows the institutions
to make their views known. And А then тези countries, инструменти се използват от всички институции, за да могат техните гледни точки да станат известни на всички. it doesn't impose a legal obligation, but countries tend to follow this. Държавите членки трябва да спазват инструментите на Съюза, на Европейския съюз. Because they signal things that countries have to improve, and nobody likes to be signaled. Те сигнализират неща, които държавите трябва да подобрят, да усъвършенстват, а пък никой не иска да получава такива сигнали, нали, такива препоръки за подобряване на различни сфери. And very important, they create the idea of maybe future binding legislation. И те създават, може би, идеята за евентуално вързващо законодателство. So next slide, please. Now we see who does this. These are the European institutions. I'm going to explain very briefly how they work. Това виждате европейските институции. Той ще обясни много накратко как те работят. It's complex but interesting. The European Commission is the executive branch. Европейската комисия е на върха или на иерархията. It's like the government of the European Union, as a government is in a country. Като парламента на всяка държава. That means they propose the law, the new legislation, and they make sure that countries execute it. Те предлагат законите и после следят дали отделните държави ги изпълняват. The European Parliament, representing citizens, and the Council, representing countries, are the ones that use these proposals to finalize the legislation, that is, legislative powers. Европейския парламент представлява гражданите, а съвета на Европейския съюз представлява държавите и двете заедно следят дали се прилага законодателството, дали е приемливо за отделните държави. Then we have the European Council, which is different as the Council of the European Union. Следва Европейския съвет, който е различен от съвета на Европейския съюз. The European Council is exclusively when the chiefs of government or the presidents meet to discuss. Европейския съюз е мястото, където се събират от парламента, от съвета, за да дискутират. And they do not legislate. They propose general guidelines about what the EU must do. Това не е законодателна институция, тя само предлага какво може да се направи. And then we have other institutions, which are the Court of Justice of the European Union, that makes sure that legislation is correctly applied. Следва имаме и съда на Европейския съюз. We have, of course, the European Central Bank that controls the euro and inflation. Европейската централна банка, която контролира финансите. And then we have the European Court of Auditors that makes sure that the money is well spent. И Европейския съд на аудиторите, който контролира пък разходите. We have two other institutions that are not here, which are the European Social and Economic Committee.
Европейски социален и икономически комитет. and the European Council of the Regions, representing regions and municipalities. И Европейски съвет на регионите, който представлява региони и общини. They are non-binding, they are consultative, but they propose to the institutions the overview of regions or of companies, employers, and trade unions. Те само са организации или институции, които дават предложения, не са задължителни, но на базата на своя опит правят предложения за другите институции. But now let's focus on the legislation. Next slide, please. Да се фокусираме сега върху законодателството. This is very important for us, for advocacy. How does the legislation go through the institutions? Как за нас е много важно как законодателството се разклонява и действа в Съюза. It starts in the Commission. The Commission makes the proposals. Европейската комисия прави предложенията. Other institutions, such as the Parliament or the Council, can make proposals, but it's not that common. Съвета на Европейския съюз също може да прави предложения. So, after the Commission makes a proposal, this proposal goes to both institutions, Parliament and Council, and they start amending or accepting the legislation. След като бъде направено предложението, то отива в парламента и в съвета. Те започват да обсъждат съответно предложението и се разбират дали да направят, да приемат съответното изменение, за което е направено предложение. This process is called co-decision. Този процес се нарича съвместно решение. In the next slide, there is a video explaining the co-decision. Let's put it. Next slide. На следващия. You can click maybe the video. Да кликнем на видеото, вика. Чува. То се чува. It doesn't sound okay because we don't have the sound in the video. But I can, maybe you can translate at the same time. It's not necessary if we cannot hear it. Okay. Maybe you can just describe it, Alvaro. Sure. Преди да. Then what this woman is explaining, this woman, but if I describe it, then we cannot translate at the same time. Okay. So maybe let's just jump over it and I explain very briefly. Let's go back to the previous slide. Предишния слайд да обясни набързо, а пък това като върви, понеже има субтитри, ще ги превеждам на момент. Let's go to the previous slide. So I will just explain it myself. Previous slide, okay. Okay. So whenever the Commission proposes a new legislation, it goes to both institutions at the same time. Когато комисията направи предложение за ново законодателство, то отива едновременно при парламента и при съвета. This is the first reading. That means that the institutions, read the document and decide if they want to amend it. First, the Parliament. Институциите четат този документ и решават дали искат да го изменят. Някакви да направят, като първо това е при парламент. After the Parliament makes their decision and approves it, it goes to the Council. След като парламента вземе решението, дали ще го одобри, с какво изменение и така, това решение отива в съвета на Европейския съюз.
the council, that means the national ministries, can approve it or they can also amend it. Then they send it back if they want to amend it to the parliament. Съвета, или това са националните министри, решават дали ще го одобрят или те искат да направят някакво допълнително изменение и тогава се връща в парламент. This can happen 2 times. If they do not agree, they join together to try to decide in a meeting a decision. Това може да стане до 2 пъти. Ако не се споразумеят и не си одобрят измененията, тогава двете институции трябва да се срещнат и да стигнат до едно общо решение. This last process is called the trialogues, like a dialogue between 3. Това последно действие се нарича триалог. Диалога е между две, това е между 3 страни. So this is important for us because we have different moments where we can try to amend or modify the law. Така, това е важно за нас, защото имаме различни моменти, в които може да се измени или да се видоизмени, да се допълни даден закон. So now 2 slides later. One more. Следва една игра. No, one slide more. There it is. So this is important for us because how can we try to modify these laws? Well, first of all, we need to make clear that 4 concepts. Това е важно за нас. Значи, как можем да направим така, че да се измени закона? First, to be able to modify a legislation, it's important to be representative of the population you are talking about. За да можем да променим закона, първо, което е важно и съответна концепция да имаме, ние трябва да имаме представителност. Значи, For example, представляваме хората, за които искаме да се промени закон. That means that the European Disability Forum, representing 100 million people, they listen to us more than if you just represent a few amount of people. Това означава, че Европейския форум на хората с уврежданията, който представлява 100 милиона души, в европейските институции ще се слушат повече в този Европейски форум, отколкото ако представляват примерно няколко хиляди души само. So if one company from one country comes to Brussels and tries to meet someone, they will listen to him or her, but probably they will not take it into account as good as they will take us into account. Ако една организация или един човек дойде в Брюксел и иска да разговаря с някой, най-вероятно ще го изслушат, но няма да го чуят така добре, както биха чули тяхната организация, която представлява 100 милиона души. Then it's very important to back your position with data, with facts, explaining why your position is the good one. Така много е важно и да си потвърдите на хартия, примерно на факс да изпратите в писмен вид вашето предложение, защото е толкова важно. That means that we need research backing up the position and we need experts. Като се потвърдите допълнително или направите резервно копие на това предложение, тогава експертите ще могат да го прочитат и да се замислят. Then in this process, it's very important to be transparent, explaining that your position is open and that you are meeting the persons you are meeting for a reason, being open to everybody that can check it. При този процес е много важно да бъдете прозрачни.
да обясните защо трябва да се срещнете с даден човек, защо вашето предложение е важно и какво ще се постигне с него. If you're not transparent, if you're opaque, probably many decision makers at European level, they don't like that. Ако не е прозрачно предложението ви, много от хората, които взимат решенията, най-вероятно ще се подразнят и въобще няма да се замислят над него, да го обсъдят. And then one important concept to take into account is the timing of the agenda. That means that whenever you meet them, it's because they are planning on working on this issue or they can work on this issue. Много важно също е и времето, когато ще се срещнете с даден човек, който взима решенията. Дали е подходящ момента, дали те работят сега върху тази тема или не. If the politicians or the institutions are not working on the subjects that you bring to them, they will probably not take it into account. Ако политиците не работят върху тази тема или върху този проблем в момента, най-вероятно няма да се заинтересувате. So if they are not working, but you need that because it's very problematic for you, then you need to create the interest. Ако те не работят върху този проблем, който е важен за вас, трябва да направите така, че да им създадете интереса. And you do that, for example, writing in newspapers, or you do that creating events and conferences. И това се постига или чрез публикации в пресата, или чрез организиране на конференции. You can also do demonstrations in the street, for example, for social issues. Можете да видите и демонстрации по улиците, например. Okay, now let's jump to the next slide. Because here we're going to see some points about how to advocate for every institution. Да, на следващия слайд ще видим как да правим застъпничество в институциите на Европейския съюз. The commission is important to work before they publish the proposals. Како да се фокусираме върху комисията, с нея е важно да се свържи човек преди още да е финализирано предложението. Because the commission is very big. They have a lot of workers working with experts on every issue. Комисията е много голяма, имат много специалисти, които работят върху всякакви проблеми. So you need to find the correct person. Затова е необходимо да намерим правилния и точния човек. If not, you can have a meeting, explain your problem, and they will say, okay, that is good, but you have to go to somebody else because I cannot do anything. Ако не можете да си уредите среща с него, тогава някой друг, но трябва да е в тази сфера и на съответния проблем и да се организира среща. Also, the commission, before they work on something, they public consultations, open consultations for everybody. It's important to work in these consultations because they will read them. Комисията преди да публикува предложение работи с консултанти. Така че е важно да се свържете и с консултантите, за да обсъдите проблема. And last point, do not reach these persons in the commission just for one problem in one moment. Keep in touch with them, send them issues, and keep them informed so they remember you. Да, и е важно непрекъснато да им изпращате информация, да поддържате контакти с тях, за да продължавате да ги информирате и те да не ви забравят. Next slide, please.
the parliament. So the parliament is also very big. We have 705 members of the European Parliament. Да, следващата институция, Европейския парламент, той също е много голям и тук също важи правилото, че трябва да се намери подходящия човек. And not all of them work on everything, but they specialize in some things. Те също са трябва да намерите човека, който е специализиран в съответната проблематика. So it's important to find the correct member of the European Parliament. Трябва да намерите правилния човек, правилния евродепутат. And we have to take into account then, first, if they are interested in the subject. Първо трябва да проучите дали депутата е заинтересован от този проект. If they have knowledge, if they know about this issue, or you have to explain to them. Дали са запознати с този проблем или вие трябва да им го обяснявате. And then if they are strong in their countries, the delegation of the country, in their party and the parliamentary group. И дали притежават сила в държавата си, в парламентарната си група. The stronger they are in the group, the easier will be for you to bring your problem to the parliament. Значи, колкото са по-силни, по-голяма вероятността да предложат, да придвижат вашето предложение. The parliament is important to work with the assistance of the members of the European Parliament because they create the documents, the amendments, and they control the agenda. В парламента е добре и е полезно да се работи с асистентите, защото те създават документите, те ги коригират, те ги изменят и те ги придвижват. These politicians are very open and easy to reach them. Това е много честа практика и е възможно най-лесна. And also, of course, whenever you ask for something, they need to have something, it sounds bad, but in exchange, in political terms. Когато работят с вас евродепутатите и ви подкрепят, също искат и да получат нещо в замяна от вас. For example, да подкрепят, как на тях ще им се отрази това на политическата кариера. For example, they want you to show that they are supporting you, so they can sell themselves politically. Примерно, вие да направите реклама, че те са ви подкрепили за съответния проект, така че и те да могат да се продадат политически. For example, inviting them to conferences to speak about the issue. And for example, if you write an article, let them interview, things like this. Примерно, ако организирате конференция, да ги поканите да присъстват, да поговорят, да изнесат някаква реч на тази конференция, това да се отрази в интервю, във вестник, да се даде гласност. Next slide, please. So the European Parliament works on the issues by committees. Европейския парламент работи по въпросите, по темите с комитети. Every member of the European Parliament works in 1, 2, or 3 committees. Всеки член на Европейския или всеки евродепутат работи в 2, 3 или 4 комисии. So when legislation comes to the European Parliament from the Commission, it is assigned to one committee. Когато пристигне предложение, то отива в един от тия комитети. But other different committees can also make opinions. Но и различни комитети могат да дадат мнение. We don't have
a committee for disability, as you can see. Няма комитет обаче за хората с увреждания. The closest one is the Employment and Social Affairs. Най-близкото е заетостта и социалните дейности. Най-близкото комитет до тая сфера за хората с увреждания. But particular subjects, for example, accessibility, are more worked in other committees, such as internal market or industry. Но примерно за достъпността се разглежда в различни комитети. Комитета по икономика, комитета по транспорт. Some people want a committee for disability, but also not having a committee is good because we can mainstream disability around every subject. Някои хора искат да се създаде комитети за хората с уврежданията, обаче ние смятаме, че така е добре, защото аспектите за защита на правата могат да се разглеждат в различните комитети, които съществуват. And how do we do it? Next slide. И как го правим? The intergroup. Intergroup is an informal meeting of members of the European Parliament interested in one subject. And we have one for disability. Това са вътрешни групи, които се състоят от членове на различни комитети, но заинтересовани от един и същи проблем. The European Disability Forum is the secretary of this intergroup. Председател на Европейския форум за хората с увреждания е председател и на една от такива вътрешни групи. That means that we organize the meetings, we bring subjects, and we talk to every member of the European Parliament interested in disability. Това означава, че ние организираме срещата, поканваме всички от различните комитети, които се интересуват от тематиката и по този начин достигаме до повече комитети в Европейския съюз. This way we can coordinate all the work that every committee does on disability. Така можем да координираме работата на всеки комитет по въпросите за хората с увреждания. And next slide. The Council of Ministers or Council of the European Union. Съветът на Европейския It's both names. It has both names. This institution is like a Senate. It represents countries. Съветът на Европейския съюз или Съветът на министерствата по двете имена съществува и това е като Сенат. It's very opaque. It's not transparent as the other institutions. That means that it's difficult to access the documents or to see what they are debating. Just a minute, please. Okay. Сената е в Рим на времето като Сената. Okay. Yeah, I was saying that it is very opaque. That means that it's very hard to see if they are deciding on something or what is the position of each country on something. It's very difficult. It's not open. Съветът на Европейския съюз е много непрозрачна институция, много трудно е да се проникне в него и много трудно да се разбере какво се прави. And they work with a presidency that lasts 6 months. И те работят с президент за 6 месеца. Every country can be president in a rotating scheme. That means that every 6 months is a different country. Председател да го председателства на ротационен принцип по 6 месеца се сменят. This semester is the Czech Republic,
And next year we have first Sweden and then Spain. Czechia, Czech Republic. Czechia and the next Sweden Sweden. and Spain. Сега тези 6 месеца е Република Чехия, другата година е Швеция и Spain. Испания. So they have priorities. Every country has priorities. It's important to stick to those so they can accept your positions. Така, всяко от председателствата страни има свои приоритети и може да се разговаря с тях, за да се обърне внимание и на проблемите, които вас да интересуват. And here it's important that the positions are made by every government, every ministry, not in Brussels, but in their countries. И тук е важно предложението да се направи от всяко министерство в съответната държава, а не от Брюксел. So that means that we need members from each country to explain these priorities to the governments. Така, това означава, че ние трябва да имаме членове в всяка държава, които да могат да обясняват нашите приоритети на съответното министерство. Okay, now next point, please. Next slide. So how we do it from the European Disability Forum? As you well know, we represent all the organizations around Europe as an umbrella that represent persons with disabilities in their countries. Да. Как го правим ние, какво представлява Европейския форум на хората с увреждания. Те са независима организация, която са като чадър над всички, не всички, но на такива сходни организации. And also the European organizations representing disabilities or some interests related to disability. Създадена преди 25 години и представляват също европейски организации на хора с увреждания. And what we do is we represent disability within the institutions. All the time they propose something about disability. И това, което правиме, ние изпращаме документи, даваме предложения. And we also propose new legislation or to modify existing legislation so it's better for persons with disabilities. Даваме също предложения как да се промени законодателството, за да стане по-добре за хората с увреждания. And that means that we have to talk to you, to national members, so they can bring us their problems. Това означава, че ние трябва да разговаряме с членовете на националните организации, за да можем да разберем какви са техните проблеми. So we rely on you to bring us what is disability like in your country and what problems do they have, so European legislation can be better adapted to those problems. Ние разчитаме на вас да ни запознаете, да ни представите какви са проблемите, така че да можем да дадем предложения за съответно промяна в законодателството. Next slide. And here is important that our position is that of the Convention of the Rights of Persons with Disabilities. We work with institutions for it to apply this convention at European level. Да, и важното е това, което правим, е, че ние разчитаме на тази конвенция за правата за прилагане на правата на хората с увреждания. And while we work with institutions at European level, we can also help at national level if needed. Когато работим с институциите на ниво на Европейския съюз, ние също можем да работим и с национални институции, с национални организации.
And next slide. Here we have some of the topics that will work more, given the competencies that we spoke about before. И това са сферите, в които ние работиме по-усилено, в рамките на нашите компетенции, които споменах по-рано. As you can see, all of them are very important for persons with disabilities. So what we have. Всички те са важни за хората с увреждания. So we divide the work in the European Disability Forum with officers that carry on these different subjects. Ние имаме служители в Европейския форум, които са насочени в различните сфери. And next slide. Okay. So this is, I don't think we have to stop very much into this, but this means that we have different experts that we know of and they know about us, that we contact whenever we need support. As I said, data and research is very important. Ние имаме специалисти във всяка сфера и е важно да се свържете с тях, да се обсъдят въпросите, за да се организира такова споделено обучение и подкрепа на законодателството. And next slide, please. Okay, this one is, what can you do related to European Union and European Disability Forum? Well, first to analyze your problems. Какво можете вие да направите вече? Първото е да свържете с Европейския съюз и с парламента. Okay. Анализирате национален проблем и дали Европейския съюз е правилната рамка. In any case, if it's an European competence, we can work together to improve it. При всички положения, това е от европейска компетентност, ние можем да работим заедно. But also, if the problem, even if it's local, the European Union can make sure that your country fulfills the UNCRPD, the Convention of the Rights of Persons with Disabilities. Във всеки случай, ако е местен проблем, тогава Европейския форум на хората с увреждания може да ви съдейства Европейския парламент да наложи на правителството да спази Конвенцията за защита правата на хората с увреждания. There are many ways the European Union can help you, even if it's a national competence. Има много начини, по които Европейския съюз може да ви помогне, дори проблема да е от национална компетентност. For example, a member of the European Parliament for your country can bring this problem. Can talk about it. Депутат от вашата държава може да донесе петицията и да я повдигне пред Европейския парламент. And I haven't spoke about it a lot because it's another big task, but European funding can also help you at national level a lot. Няма да говоря на тази тема, защото е голяма, но чрез субсидирането от Европейския съюз също може да се помогне да се разрешат вашите проблеми. From the European Disability Forum, we make sure that European funding is well spent for disability, but we can also help you trying to decide if you can access this funding. От Европейския форум на хората увреждания можем да ви съдействаме как да се изразходват тези средства правилно само за защита, нали, в помощ на хората, но ние също можем и да ви съдействаме за получаване на субсидиране. And last, very important,
from the European Disability Forum, we can put you in contact with experts and with networks that can help you. И последното, но много важно, от нашия форум можем да ви свържеме с експерти, които да ви помогнат в работата. So now I want to open first for questions. If you have any, or you want me to explain a little more about something. Така, сега, ако имате някакви въпроси, You can speak loudly or raise your hand if wanted. говорете високо или си вдигнете ръката. Okay. If we don't have any questions now, I propose that, for example, some of you explain what we are working on at national level, which problems related to disability you have at national level, so we can debate a little bit on how we can help you. I think that's an excellent idea, Alvaro. I think that our partners in Bulgaria can use you as an advisor for the next few minutes. Of course. Okay. Ами, благодариш на Алваро. Той предложи някой да се представи с какво се занимава, но Филипа го прекъсна. Okay. Is that? We have, okay. I know, for example, that Elka Todorova, she works on employment a lot. So I can give her the time. Maybe Elka, you can explain if you want what you're doing related to employment that I'm aware, and how can we help from the European Union? You explain your problems, because we're doing that right now. I don't know. Елка тук ли е? Може ли да... Елка Тодорова. Тук ли е? Тук съм, само че ако може да ми преведете. Да. Слушаме. Ама нещо не чувам. Аз не разбрах той какво ме попита. Ами ако можете да кажете с какво се занимавате и от какво тя ви помагат от Европейския форум. Helena, can you translate first? Здравейте всички! Радвам се, че Алваро днес е сред нашите лектори. Ние се занимаваме с осигуряване на заетост. And she is pleased that Alvaro is lecturing today. Ние се занимаваме с предоставяне на заетост от малки и средни предприятия на хора с увреждания. They are involved in finding jobs and employment of disabled people from small and medium-sized enterprises. Нашия опит е при осигуряваме 30% заетост в нашите предприятия, работят заедно с хора без увреждания и в нашия национален съвет подкрепяме по отношение на политиките по заетостта, различни предложения даваме, когато обобщаваме общи становища на националния ни съвет. Okay, they have a national council. They make different proposals, finding some job positions, and in their collaboration with the employers. And they're trying to find employment for disabled people. В момента разчитаме на Европейския форум на хората с увреждания при общия нов коментар по член 27 от конвенцията. At present, they rely on EDF for the joint comment to Article 27 of the convention.
тъй като той е от скоро коментара, от 9 септември и там сериозно е засегната защитената заетост. As it is from recent, from the September last month, and it specifies as quite seriously the protected employment. Предстои ни както на национално ниво, така и на европейско ниво преговори в тази посока. And they are going to have both at national and European level negotiations in this aspect. Yes. So the issue that Elka is explaining is a national project that they do, that other countries also do, but we didn't know about each other. Това, което Елка обясни, е проект, по който се работи на национално ниво тук. По него се работи в други страни, но нито една страна не знае за другата, че има проект по същия проект в друга държава. Even if it's national, with national legislation, the European Union can affects a lot on how countries will work on shelter employment in this case. Така, дори да е национален проект, Европейския съюз може много да направи, може да помогне, като и да го сподели с други държави. So what we are doing from EDF is to help national members such as ELCA to understand better how the convention will apply at European level, and then try to get their position brought to the institutions. Така, това, което Европейския форум може да направи, е да помогне на националните членове, в случая ЕЛКА, как работи процедурата в взаимодействие с европейските институции и как Европейския парламент може да помогне за решаването и за прилагането на тази конвенция. In this case, we know that the Commission is going to modify one regulation, so we're trying to contact them before they do. В този случай знаем, че Европейската комисия ще се опитва да промени един регламент в тази насока и ние се опитваме да се свържеме с тях преди да го направят. And to do that with a better basis, what we're doing is investing in research. Това, което ще направим, е да инвестираме в контакти с различни групи и институции. Because we knew that the Commission was going to legislate on this, but they didn't have any research about it. They didn't know how, for example, Bulgaria was doing. Ако Европейския парламент промени регламента, те нямат представа как се работи на национално ниво, примерно какво се прави в България. And at the same time, we knew that members of the European Parliament were speaking about it, but without knowing how really it was. В същото време знаем, че членове на Европейския парламент говорят за това, но нямат представа какво представлява. So we bring this research and explain to the members of the European Parliament and the Commission the reality at national level. Така че ние ще се свържеме с представители на комисията, за да им представиме проблемите на национално ниво. So when in 1 year or 2 years the Commission proposes to modify the law, they already know how they are doing in Bulgaria and other countries, and they do it accordingly
to the reality. Така че когато те решат, излязат с решение да изменят даден регламент, те вече ще знаят примерно в какво става в България и промяната ще бъде на регламента ще бъде съобразена и с това, което става на национално ниво. So thank you so much, Elka. I wanted to show it because it's a very good example. Благодаря, Елка. Исках да те покажем, защото е много добър пример. Thank you, Alvaro. Thank you, Elker. We've got about 10 more minutes. Has anybody got any more comments or stories to share or questions for Alvaro? Or questions for Alvaro? Да има още забележки, коментари или въпроси към Алваро. It seems no. Okay. Well, then, it's been a long session, but it's been incredibly helpful and very informative, Alvaro. Thank you so much. Thank We you, all really of you. appreciate your time. Презентация, но се надявам, че е била полезна и ви благодаря за участието. Okay, thanks to all of you. It was really good to see you today, this morning. And I hope you have a really nice presentations this afternoon as well with my colleagues. И той се радва, че е бил тази сутрин с нас и пожелава всичко добро. This afternoon, you're going to be having some more presentations from Hayden, Marine, and Yes. another one of our colleagues. But And I hope to see you all there. So I'll hand you back to Valentina. Again, thanks, Alvaro. Thanks, everybody. Thank you, Thanks, all of you. Maria, for doing the interpretation. And thank you, Helena. thank you. Thank you again. Thank So you. what time shall be the other presentations? It's in the program. As, I can check if you want. 1 o'clock. Okay. 1 o'clock your time. Okay. okay, Okay. goodbye. Have a nice day. Thank you, everybody. Bye-bye. Bye bye. Bye-bye.